приятели! Как сте? Обичате ли ябълков штрудел? Защото днес ще ви покажа как да си направите такъв без захар и то с оризови кори. Аз ще използвам ето тези. За целта съм настъргала предварително 3 броя ябълки. Насъргвам ги на ренде. Приготвила съм една шепа орехи, които съм наситнила на дребно. Може да си ги сложите и в чопър. Можете и просто с ножа да ги нарежете. Една супена лъжица канела съм приготвила. И едно яйце, с което отгоре ще намажеме самите щуротелчета после, когато ги слагаме да се пекат. Може да сложите, ако ви обичате, 2 супени лъжици мед или пък мъничко захар, както ви е вкусно. Аз за целта първо ще се приготвя в една купа плънката, в която ще изсипя вече настърганите 3 броя ябълки, канелата и орехите, след което ще пристъпим към направата на нашите ябълкови штрудели. В ето тази тава съм си приготвила гореща вода. Ще ми бъде просто по-лесно да потапям самите оризови кори, за да омекнат. И отделно в друга тава съм сложила хартия за печене, в която ще печеме ябълковите штрудели. Сега изсипвате си ябълките и орехите в подходяща купа. Ако желаете да са съвсем по-надребно, можете и в чопър да ги минете тези орехи. Слагате си канелата и всичко разбърквате. Така, нашата смес за штруделите е готова. Пригответе си една плитка чиния, в която ще сглобявате и самите штруделчета. Сега отварям си оризовите кори. Между другото, много интересни рецепти има и на самата опаковка за баница с оризови кори, която мисля да направя следващия път отново с оризовите кори. И също така има и рецепта за зеленчукови ролца, ако обичате. Стават също много вкусни. Някой ден ще ги пробваме заедно. Сега какво трябва да направим? Вземате си една оризова кора и я потапяте много накратко от двете страни в горещата вода, просто за да омекне. След като омекне, слагам се я в чинийката, която съм приготвила и слагам 2-3 супени лъжици от самата смес. Вътре и си я наливате штруделчето по ваше усмотрение, както ви харесва. Така. И го слагам в тавата. Много потапям оризовата кора в гореща вода, за кратко от двете страни. По този начин тя омеква. Слагам си 2-3 супени лъжици от сместа за штрудела. И отново навивам по подходящ начин, както на вас ви се стори добре. Така и слагам в тавата. Сега тази смес, която съм направила с 3 броя ябълки, канела, стигнаха за 7 ябълкови штрудела. Като вече ви зависи по колко лъжички ще слагате вътре. Аз обичам да са по-сочни, по-пълни с плънка. Сега ще си счупя яйцето
Разбивате си го и с него, с помощта на ческа, ще намажа отгоре штруделчетата. Така. Намазвате си ги. Ще се радвам, ако рецептата ви е харесала, да дадете по едно палче на канала и разбира се, subscribe, за да следите най-новите рецепти. Съм благодарна и на отзиви, ако рецептата при вас се е получила и ви е харесала. Разбира се, това може да направите с обикновени кори за баница. И така, сега включваме фурната на 200 градуса и печем 15-20 минути. Нашите ябълкови щрудели вече са опечени, готови за хапване. Ухаят превъзходно на канела, на Коледа. Затова ви пожелавам прекрасно изпращане на месец ноември и влизане в така вълшебния декември, когато всички си пожелаваме по някое чудо. Приятен апетит и да ви е вкусно!